Здравейте! Наскоро се проведе промоцията за авторско покер мим и сега сме се събрали днес тук с Камен, който е зад камерата, да изтеглим късметлията, който ще спечели специалната награда. Наградите се намират ето тук и сега ще ги разбъркам. И ще избера една. Ето и късметлията. Това е късметлията, който ще си тръгне със специалната награда. Ще го помоля да се свържи с нас, за да си я получи. Ще ти дадем имейл адреса ни и така. Камечо, нещо да кажеш? Успех на всички! Успех на всички! Чао!